българската общност в Австралия и Нова Зеландия е в очакване на любим свой изпълнител от ефира на българската музикална телевизия Родина. От 29 януари до 3 март е голямото презокеанско турне на ненадминатата Димана Боянова. С нея ще бъде и изтъкнатият български инструменталист Боян Боянов. Окланд, Камбера, Аделаида, Бризбън, Сидни и Мелбърн. Многобройни срещи с радетели и пазители на българското фолклорно наследство далеч от родината. Парад на нациите, фестивалите Здравей и Мартеница и надиграване с талантите от фолклорна група Българи. Вечер малта и моме, девойче, девойче лево дой. Вечера воли си, девойче, девойче лево дой. Това е само част от програмата, подготвена от родолюбивите наши сънародници в Нова Зеландия и Австралия. Димана Боянова и Боян Боянов ще бъдат с тях. Защо ме залути, кога ти не ме гледаш? Една мисла имам вез ден, сърце пита, мари моме ти. От 29 януари до 3 март. Медийната подкрепа е на телевизия Родина.